Здравейте, уважаеми зрители на Майнкрафт. Отново съм аз. Сега ще играем на Yacht сервер. Доста якито. Да зареди. Така. Трябва да свали терена. Само да го правим. Това е за 156, тук е Big Bear, аз. Физа сял дървета. Физа ми драга точно. Къщата на Физа 156 и Big Bear. Това е нашата къща. Физа нищо не са разумени, да ги спечели. Няма сход да ги спечели. Физа. Физа. Ще цели. Виж, няма да го такова. Да, много не да залезне. Да. Ще вляза и ще излезе на този сервер и искам да направя нещо друго. Какъв това сервер? Това трябва да го видим, уважаеми зрители. Вижте какъв сервер е. Това ще сервер на карането ни ключа. Няма смисъл да занимавам с това просто зомби. Доста лагва. И ще искам да направим нещо. Ще трябва да изкачем Триайрон тук. Симо физинета въжено. Физо е сложил Айрон. Така, докато Айрона се изпече, няма да го чакаме, нека да скъпаем въглищата. С думи се хъба тази кирка, ще ползвам. Добре, явно надолу има лава. Ама горе земя, но там вода. Да, разбрах. Но там има лава, но там. Да, добре. Разбрахме къде има лава, къде има вода, къде има... На работата на лава. Ще трябва... Нямаме факли. Факлите... Паузирам клипа. Няма смисъл. Искам да направя на нещо. Да. Ще ми стигнат, няма да бъде материали. Доста ценни. Така. Защото ще ми трябва факел. Аз нищо не виждам, впрочем. Много лагва, но ще се опитам другия сезон да не е така. Но не зависи от мен. Не другия сезон, Да, другия епизод.
спя, за да правя на училище. И няма да може да помага. Сега доста вода. Ще я запуша. Че има зомбит. Да, със сигурност ще има зомбите. Няма да отварям по-много. Там. Няма да не се налага. Ой. Надолу. Сега ще видим се. Има още. Видим като има вода, че... Добре. 3. Колко въглища. Много мраза. Продължително да има само въглища или... Да. Или да чука само въглища. Какво е това? Може би пещера. Ама... Добре. Не ме интересува. Ама трябва да го запушим, защото ще има атака на зомбите. Зомбийска атака. И пак е дразнещо. Просто е дразнещо. Няма да слагам злато. И ще излезна от тук, защото вече не се занимавам. Доста на... Тук има доста неща. Видим ли айрон се изпекал? Да. Сега ще сложим златото. Може да се направим айрон броня, впрочем. Само ме интересува нещо. Как се правиш? Айрон врата. Много яко. Да, точно това исках. Но само искам да видя има ли айрон камина. Или айрон чест. Не, няма. Не, няма. Готово. Не, нищо не се правиш. Стик. И... въглища ли ще слагам? Правя някакви експерименти, но аз не знам какви. Няма да правя диамантена врата. Защото, извинете, айрон врата. Защото изобщо няма да ни трябва. Ще оставим златото и айрона по честовете. Ще ми трябват още кирки. Впрочем. Имаме една айрон кирка, но според мен да не е ползване. Ще взема малко камък за кирки. Но ще трябва да направим и пръчки. Да, имаме да. Да. Трябва първо да го превърнем тогава. Няма да ми трябва да работя. Ще ми... какво ще да правя? Кидам. Така. Камънаци. Така, кирките са ми готови. Можем да направим доста, но поръчките ще се изхъбват. За камъните не е голям проблем. Айде да направим 6. Да съберем камъка. Да съберем пръчките. И да ги оставим. Впрочем. Въглищата няма да ни трябват. Пръчките няма да ни трябват. Пържолата няма да ни трябва. И